Ало, нямам телевизия, оправете го. Как така да натисна едно? Аз с кого говоря? Име и фамилия. Така е. На времето им викахме машинки и блъскахме левове да падне нещо отгоре, а сега тия машинките се правят на улави, или както казват сега, системата. Добър ден, чуваме ви. Кажете сега. Накрая се усетихте. И да си смените системата, много селско държание има. Какъв е проблема? Нямам телевизия, а сериала ми вече почна, така че положението е деликатно. На ръба съм на рязане на кабели. Спокойно, господине. Име и фамилия. Не, ти кажи име и фамилия. Ама? Няма ама, иначе режа кабели. Тогава ми кажете адрес. Не си ли го знаеш? Айде, че сериала свършва. Не мога да му хвана края. Можем да ви предложим система за връщане на назад. Друга система? Свърших с тия работи. Каква е връзката ви с телевизора? Каква? Антенна. Антената на покрива. От тук ще я видя. Айде бе, човек, кажи какво да бутна да го оправя. То е ясно, че трябва да се качвам на тавана. Не мога да ви видя в системата. Сигурен ли сте, че сте наш клиент? Каква система, бе, момче? Казах ти, че система не искам. И вече не съм ваш клиент. Да ги таковам у урунгелите и системите долни. Само да не прокапе дъжд, ще стегна тая антена, за образец ще стане. Мале как ще запраска, я да бързам да се прибирам, пък сериала може и утре да го гледам.